Ляв канал, бойко ми вярвам съм си. Ще играем Dance Club Rock from Base. Хора, който всяка едно в коментарите и който първи напише едно в коментарите, той се получи най-редкият ми брейрот. Който го направи е за него. Най-редкият. Много искам да го раздам на някой от вас. Годли! Аре да го вземем. Аре. Всеки брейрот, който успее да събере днешното видео, може да бъде раздаден на вас. Годли изпълнете джанка на вас. Кой бе? Майко, гледай ли тук? Не. Фиксирам. Не, чакай. Ето го, Годлито. Чиклитера. Не тръгнах на минутата. Хора, много съжалявам. Може да го дам на някой. Нищо, ще седа тук. Много близо. Митикъл. Той е безуспешен. Той е полен буклук. Хора, знаете ли, вчера бях толкова радостен. Купих си буквално цял. Купих си цял такова, как се казваше да е. Стойка за телефон, такава с магнит. Буквално така се ядосах. Като залепих магнита на калъфа си, като слагам телефона върху магнита и като разлепя, и той магнита се разлепя и застава на стойката и това ме дразни много и тя го опаковах и не знаеш, ще го връщам. Аз вчера го купих и ще го връщам. Мадудунг. Мадудунг. Хора, ако искате, бати мазен. Имам няколко фика и собак. И не го гледайте това нещо, което е гадно и не става за нищо. Хора, вижте, те се обраха напълно базата на Сиксеван. Вижте колко е бърз Сиксеван. Но разбира се, после ще го продам, защото е битраж. Ехо, Сиксеван. What's happening, bro? Ето, то пише опция, село е Гуйпет, натискаме 325 към. Аз сега взимам това. Митикъл. Аз оташ. Вижте, този митикъл е 400, после 660к. То си има килим. Мисля, че този е белен, но не си има килимче. Сега ли видя индекса ми? Я видим колко голден е. Още как съм започнал играта, хора, не съм си разглеждал индекса. Имам под хотспот и джоб сакури. Годлита. Я ли видим колко са ексклюзивните. Имам този. Имам този. И този съм имал. Секрет!
Хора, може да ни дадат брейнрот. Хора, вие може да се отброявате колко брейнроти съм събрал. Вижте, тук първа ми атака е 200 книжки, това съм бил слабак. Отиваме на втория етаж. Той е пълен с секрети тук. Моля ви се, моля те. Господ, моля те. Господ, моля те. Не, то... Ох, прокълнаден. Ей, гачи, тук. Те тук не ми трябва да ги купувам, защото имам и двете. Не, бе, май. Ох, то ще го репортна. Той чисто. Трябва да видя как се казва. Спално са ексклузив. Това е за базата на Сиксеван. Много искам да вземам днес. Добре, сега ще съм стратегичен. Я видим какъв ще е следващия лъки дроп. Да, много искам. Давай! Айде! Взехме си първия брейнрот най-сетне. 9 минути и най-сетне си взехме първият брейнрот. Кой ще да дам за вас? Аз тази за вас ви взимам. Нищо добро. Хора, само видяхте ли преди малко как спална ексклузив? Ялин, какво имам? Има ли си още мъсъл за зомбините? Доста време съм пуснал това видео. И какво съм метна? Колко брейнрота са? Хора, вижте. Този целият етаж е пълен с годлита. Само че тук не е. Тук е гудли. Еми го мъсъл зомбинито и точно тук е брейнрот. Добре, ще съм бавен. Хора, вижте, аз съм стъпил един и вижте как вървя с стълбите нагоре и то. Всичко е годли, всичко е красивата ми базичка. Моля ви се. Моля се. Не. Уф, този гадняк много ми отбере брейнрота.
Уф. Да ви остава. Добре. Сега. Щом този има килим. Да бе да не мога да го купя. Той да го купил. Знаех. Купил го е. Секрет. Хайде, втория бронирок. Браво на нас, хора. Още 2 минути и взехме втория си бронирок. Демон се бържа разочарован. Ето, да, вижте какво ще направим. Godly, Secret и Mythical. Ексклюзивно ще се спалне след 110. Браво! Трети род. И този. Bis favorito melonito. Хора, всички тези бронировки ще ви ги поделя. Добре. Добре, Митико, това е гадно. Може чисто може да ще тук на барите, ако искате. Пишете в коментарите, ако искате да ги бронировки. Сега супер бързо. Взехме с първия път. Добре, не искам. Хора, може да съберете пари от бронировките и да... Даже ще ви ги апгрейдна. Няма да става бронировка. Майчице. Има Godly и Secret с помощ. Добре. Тук. Хайде да ги... Добре, сега се връщаме за другия бронировк. Къде беше той? Явно са го взели.
Нищо не взехме нещо по-добро. Секрета явно го взеха. Но нищо, пазех по-добър. Хора, вижте, аз мога да ви. Това тук е voice chat. Добре, че да го оставя. Мичкъл, това не ни вълнува. Ще го апгрейдна, хора. Хора, я само изчакайте една секундичка. Изчакайте само една секунда, изчакайте. Извинявам се много. Изчакайте известно време. Извинявам се, само изчакайте малко. Изчакайте само малко. Какъв беше? Добре, хора. Нищо. Всичко това е за вас. Добре сега, хора. Моля се да го се спомня някакъв абонирал сега. Аз ги пазя за вас. Ще лагна. Аз по принцип в базата си имам супер много сексеване. Оригинала. Добре, че идвам на път. Добре, аз сега ще пробвам с килимчето. Жалко. Трябва да се науча
Как да го правя? О! И това е много добро. Супер гуд айтъм. Аз го видях. Ти чуе, то не може нищо. Продам тази малка глупава играчка. Не. Качува 6-7 бейси. Като видя какво е. Този етаж почват ексклюзивните ми брейроки. Добре, ще взема другия да го сложа. Хора, вижте, вече имам два мъсъла. Мъсъл зомбини и мъсъл нобини. Ок. Опа, аз май надминах цената на най-редкия. Нищо не ни показва, защото имаме килимче. Да, надминал съм. Хора, то ще го надмина 10-200 милиона. И тръгваме. О, този. Аз се гличнах. Това е високо. Добре, следващия път виж как ще открадем. Виж. Ей така.
Ето виж. Ето виж. Аз сега го бъркам, защото не искам. Нищо не се стява този букук. Не знам какво има в тази скибиди туалетна. Ще види добия си, ще види добро дип. Stupid toilet. Хора, много добре време начин да тази игра. Хора, вижте. Хора, знаете, че брат ми Мишо в най-новия му шорт е на първо място в някаква игра. Аз много искам да достигна първото, но искам да на флипборда на играта. Вижте кой е на първо място. Тройзон 2018. Most time. Супер. Да не ни гони за това. 6-7 и 6-7. Не! О, това се глич. Нищо, не събрахме много брейнротс. И така, приятели, добре, сега. Ако имах Robux, ще специално за вас хората да купя този бокъл и да издам. Но нищо това този бокъл няма да правя в този бокъл. Имам по-силни. Лавака Сатурница в стила Брейнрот е истинско. Този пич ко прави? Ко прави този пич? Този май иска да ми краде Брейнрота с Robux. Ма като го гледам така, често от хората си мислят, че някои хора, когато седят от брейнротите ви в някои игри, да говорим, че стила брейнрот безплатно може да искате брейнроти. Само че ако искате да знаете, в някои повечето игри да крадеш брейнроти с това Robux. Но тъй като някои хора от вас си мислите, че за да ви крадат брейнротите, хората трябва да платят Robux. Само, че повечето от вас 100% според мен си мислите, че те нямат Robux само заради това, че скиновете им са такива basic скинове. Може да си мислите, да ви докара да си мислите, че те нямат Robux, което е вярно. Но някои от тях са под прикритие и имат Robux. Така ще бъдете внимателни. Капучино асасино. Лагикс. Yes, не загличах. Бомбичка. Добре. Къде е? Добре, всички тези брейнроти вие можете да ги получите. Просто напишете
напишете в коментарите искам брейнрочи. Крис, може да дадеш брейнрочи. И разбира се, аз всеки път чета коментарите ви. И когато искате, можете, аз ще ви дам името ми. И така може да ми станете приятели. И така можем да играем заедно и да ви раздавам гивъуей. Аз ги гледам за вас. От тук на това всичко е пълно догоре с брейнрочи. Вижте, този етаж е пълен целия с секрети. Колко много брейнрочи. Аха, красота. Добре, сега. Аре да, те секрети не спират, а аз вече искам да... Ай, първо 6-7. Секрета на 6-7. Още една къщичка. Не успяхме. Те ще го наведем. Знаете как ще работи. Добре. Добре, хора. И... О, хора, бе, те секрети не спират. Хора, ешете ги малко. Добре, хора, казах на татко ми да звъним на баба, защото тя ми звъни. Тя нарочно казах да не се притеснява за мен. Вижте тези малки пилешки базички, вижте моята база каква е само, вижте. Истинска база, няма да го, ще го кланя, няма ще го продам. Защото е буква. Болчески брейнрочи. Сега е глупен. Защото не ми трябва, той няма да ми направи пари до нова година. Хора, я пишете в коментарите, ако искате ли целият този етаж да го изпразня, да ги продам чрез боклуци и целият да го напълня с секрети. Аз бягам към 6-7 с виж, че се спомня някакъв секрет. Аре, тази игра не спря да ръси секрети, брейнрочи. Такива... Тази игра не спря да ръси брейнрочи толкова река. На мен това, че се спала третки брейнрочи ми отзима вниманието. Ето. Кръда му секрета. Той имаше 2 секрета в базата. Айде! Честита Коледа, Сиксерчо. Сори, ама... Но го правя само заради феновете си. Той не ми чува. Правя се интересен просто. Ще ви ги дам всички тези брейнрочи. И този, който се абонира за канала ми. Ако искате тези брейнрочи, условието е просто трябва да се абонирате за канала, да лайкнете видеото, да напишете коментар, че искате брейнроч. Аз ще ви ги дам на всяка цена. Аз ги чета винаги. Винаги чета коментарите си. Когато искате нещо, можете просто да напишете коментар. Аз си го прочета и да разбера какво сте. Да спре да ръси секрети навсякъде, бе.
Уф. 6-7. Ма нема. Драгон канелони. Нема. Капучино. Има. Годли. Пак рахма матима. Два секрета се спълнаха в Драгон канелони. Остана драгончо. Я го взема този. Тези брейнроци, които са в базата ми, са за мене. Тези брейнроци, които са в инвентара ми, са за вас всички хора, които... Или добре, ще взема един, защото ви бях обещал да ви го дам. Не! Лъки дроп. Там в ъгъла има секрет. Кой ще вземе точно сега? Yes! Готово, гръмнахме. Взимаме и другия. Добре, има време. Айде. Добре, хора. Ще ви направя още един по-огромен подарък. Ще ви даме и това. Който се запише първи, може да получи този брейнрот. О, вас не видяхте, се вам пише. Аре бе! Сиксела не малък, няма да хване. Вижте по първи той бил. Да, аз ли ще бъда първи или той? Той се върна на място си за пазене. Секрет. Хикс-1, добре, че го видях. Хора, гличнах се отново с този тъп килим. Гличнах се. Нищо. Айде, 40 минути достатъчно. Добре. Така, тези брейнротчета тук, всичките ги вижте. Да, знаете ли какво ще направя сега? Този етаж целият... Хора, надявам се да сте изброяли всички брейнроти, които съм взел. Добре, сега. Сега вижте какво ще направя. Отивам тук горе, сега ще дам колите. Пак ли са огличнах? Супер. Добре. Сега ще го напомня целият този етаж с секрети. И тези секрети ще бъдат за вас. Всички брейнроти, които събрахме днес, ще ги сложим на този етаж. Когато искате, може да се свързите много лесно. Пишете само един коментар, абонирайте се и получавате брейнрот. Който искате. Вие който искате. Аз ви оставям да ми разгледате влазата, който брейнрот искате, аз ви го давам на минутата. Дали сте се абонирали за канала ми. Абонирайте се и всичко ще получите, което искате от мен. Проверя. Ако ви обидвате абонати, директно го давам. Добре, да не съм толкова така към вас. Аз много се боря, искам да мина 100 абоната. Както видите, хора, ще запълним и другия етаж.
Добре, Godly 67. За вас ще го взема, този Godly. Аз съм ги взел само за вас. За никой друг. И не за никой друг, за хората, които се запишат, направят всички условията, които съм ви дал. Абонирайте се, лайквайте видеото и получавате услугата си. Получавате времето, който поискате. Оставям да разгледате базата, който ви хареса и ви давам. Ще направя giveaway в... То не спира да роти готини брейн роти. Сега пак Драгон Канелон и го... Strawberry Elephant! Хора, това е добрия брейн рот в стила брейн рот. Този брейн рот не се изменя. Хора, я сега да ви кажа за... Нали знаете за... Хора, я да ви питам един въпросник. Нали знаете, че има и Strawberry Elephant вече от сами преди, от този стар брейн рот, но преди беше най-редкия. А сега вече има Spider Elephant специално от сами. Но има само 20 бройки в целия свят. Трябва да се плати сумачи пари. Аре, стилове, то само брейн рот, то само рядко си направо вече са гръмнат. Сраснах вече си. Хора, имаме безплатен подарък. Фура Секрет. Безплатен подарък. Хора, много се трудя за вас. Много искам абоната. Искам да купя 100 абоната. Ето го Strawberry-то. И това е за вас, хора. Това не, това да. И така, хора! Добре. Бягам към базата на Драгон Канелони да взема. Драгон Канелони малко ми е така усложняващ. Yes! И този брейн рот се става специално за вас. И така, приятели, днешното видео приключи до тук. И ако ви е харесало, искам да дадете лайк и да се абонирате за канала, да напишете коментари с към брейн рот. И разбира се, аз ще ви напиша името ми. Ще ви дам моето име. Ето го, Gipcho34. И така аз ще го напиша като коментар. И от мен, приятели, чао!